хора, аз съм Найк ТВ и сега ще снимам на Майнкрафт. Тук, както миналия епизод, знаете, тръгна да поправя мина, но този епизод ще ходим за дърво. Така, отиваме да съберем малко дърво. Къщата, то ще е за къща. Тази ще го копам, това ще пият животните, ако има такива. Качваме се, дървото свърши, копаме 16. Отиваме да си правиме къща. Това ще е като нашата барлога. И сега за малко ще... Здравейте хора, сега, ако не сте забелязали, че за да виждате по-добре, съм направил това по-малко. И съм го направил с кръгче. Защото с стрелкичка не ми е толкова удобно. Имам 17 дърво. Като го обработа ще имам 2 стака или малко по-малко. Както казах, тази база ще ми е забиенена. Една пържола ще изпечем и ще стане по-хубаво. Здрасти хора. Къщата ни ще е от обикновено дърво. И ето я в готов вид нашата къща, сам без под. Вземем лопатката и да направим пода. Да не кажете, че сме читнали, оставаме още 40 дърво и 52 от другото. Лаги сървъра, ама какво да се прави? Ще играем двамата с Shadow Maze или с... Тук без да как сложих. Чакайте за малко. Дойдохме да не кажете, че сме читнали нещата и ето вътре няма нищо. Тук отново има опаклация, но тук нали ще стои. Печката. Тук 2 места за честа.
малка къща, но не е зле като за първата ни небалога ми къща. Ето ги вратите, които ще ни те. Ми като гледам цялото това ще е за този епизод. Сега беше да направим къща. И от мене. Чао! Най-активи, ако искате се абонирайте, почупете лайк бутона от лайкове, но да падам на точния лайк.